Аз съм от Варна. Във Варна съвест няма. Може ли да нямате малко съвест? Какъв е проблема? Добре. Какво правим? Какъв е проблема? Какво правим? Аз питам вас. Какъв е проблема? Какъв е проблема ли? Да. Да тропате непрекъснато. Това са 2 часа. Къде да часа. караме? Ще ни кажете ли къде отивам да караме? Добре, Не ще кажете, че ви отидете пречим. където сте карали до сега. Ние тук карахме Тук карахме до сега. Не е вярно. Как пък да не? Да карахме 2 часа тук. Не. По-рано къде карат? Да, тогава ли не може там да карат и трябва тук Да. да подбудявате целият блок хората. Не направим нарочно, караме се тук просто. Нищо не правите нарочно. Какво да ще Точно нарочно го правите. Ние наистина сме подбудили наистина. Истината е, че сме тайна Какво нарочно сме дошли да ви тракаме? кооперация. Какво е правите? Караме скейт, бе. Тогава сега ще ни тракаме. Точно като тук трябва какво сега да тракаме най-много. Сега трябва демонстративно пред вас. Вие какво идвате нарочно да нагоните? Истината е, че просто си играем на скейт. Ще отидете там, където сте били до сега. До сега бяхме тук 2 часа. Мокро и тук е мокро. Тук не е мокро. Да, трябва тук да подбудявате всичко. Защото не е мокро. Не е мокро. Добре, там Ние защо искаме караме според да вас? се обадим там, където му е местото. Къде му е? Аз искам да взема нещо. Продължавайте, па ще видите къде му е местото. Ще видите къде му е местото. Добре. Там пъти Добре, според вас там защо караме, за да шумим на хората на центъра? смееш, Това ли е според вас идеята на това нещо, да се шуми? Да подобряваме. Идеята е да подбудите всичко. Не бе, това е нещо като плетената на половери, ама мъжка работа, детска такава. Такъв тип някак се, ако си го Моля, представиш. на какво си играеш? Единствената разлика е, че с пуловера не шумите толкова. Да. Нещо такова. Застанете малко в страни и послушайте само какво правите. Ние сме отгоре и слушаме. Елате малко и погледайте какво правим и тогава ще ви говорим. Знам какво правите. Какво правим? Какво правите? Тропате като ненормално. It was a hot summer day. I was dying from the heat. Walking up 118th Street. Although I'm hot like stew, in the back of my mind it was a bottle.